Здравей, малки приятелю! Приготви се да направим едно вълшебно пътешествие, което ще ти помогне да премахнем твоята кашлица. Ще използваме силата на дъха и светлината, за да успокоим гърлото ти и да направим дишането ти леко като облаче. Настани се удобно. Можеш да легнеш или да седнеш. Покрий се с твоето любимо одеялце. Постави ръчичките си върху коремчето и затвори очички. Почувствай как цялото ти тяло се отпуска върху мека повърхност. Сега поеми бавен, лек дъх през нослето и издишай много бавно през устата, като си представяш, че издишваш облаче. Хайде още веднъж. Поеми бавен, лек дъх през нослето и издишай много бавно през устата. Представи си, че издишаш облаче. Вдишай спокойствие, издишай кашлицата. Вдишай светлина, издишай напрежението. Направи още няколко вдишвания. Сега си представи, че от небето се спуска едно малко златисто светлинно облаче. То е пълно с топлина, любов и здраве. Леко каца върху гърдичките ти и започва да свети все по-ярко. Тази светлина е специална. Тя може да лекува и да те кара да се чувстваш много по-добре. Тя прониква навътре в дробчетата ти, като ги изпълва с мекота и топлина. С всяко твое вдишване балончето става по-голямо и по-ярко. Когато кашляш, представи си, че с издишането изпращаш малки тъмни облачета нагоре, а лечебната светлина ги превръща в златни звездички.
Вдишай. Изпълни дробчетата със светлина. Издишай. Изпрати облачето далеч. Вдишай топла енергия. Издишай всички неприятни усещания. Колкото повече дишаш с тази светлина, толкова по-леко става на гърлото ти. Чувстваш се по-спокоен, по-защитен, по-огрижен. Сега си представи, че си на едно красиво място. Може би поляна, може би край морето. Там духа лек топъл ветрец. Този ветрец носи чист въздух, който обгръща цялото ти тяло и гали гърлото ти. Този ветрец носи лечебен аромат, може би на цветя, може би на сладък мед или лавандула. Всеки път, когато вдишваш, ветрецът ти носи свежест. Всеки път, когато издишваш, той отнася кашлицата далеч, много, много далеч. Представи си, че този вълшебен ветрец влиза в твоето гърло и прави всичко меко и спокойно. Той премахва всяко дразнене и гали дробчетата ти, като пухкаво облаче. Вдишай мекота и издишай напрежението. Вдишай лечебния ветрец. Издишай всяка тежест. Този вълшебен бриз винаги ще бъде с теб. Всеки път, когато имаш нужда от него, просто си го представи и той ще дойде, за да ти помогне. Сега почувствай как цялото ти тяло е леко и спокойно. Гърлото ти се чувства по-добре. Дишането ти е меко и свободно. Цялото ти тяло е топло и защитено. Светлината, която беше в теб, ще остане с теб цяла нощ, като мека, топла прегръдка. Можеш да се сгушиш удобно и да оставиш тялото си да си почине.
Вълшебната светлина ще те пази и ще ти помага да дишаш леко. Мечтите ти ще бъдат красиви, а утре ще се чувстваш по-добре. Лека нощ, малко светлинно дете. Почивай спокойно, защото твоето тяло знае как да се излекува и да бъде силно.